От Липа посочват, че през 70-те години земите в Бедечка са предоставени на общинско предприятие БКС за разсадник на фиданки. Междувременно през 60-та с заповед на градския съвет се отрежда парк Бедечка, но без да са определени границите му и да са процедирани по-нататъчни административни процедури. След промените от 89-та година собствениците завеждат съдебни дела за възстановяване на отчуждените им имоти, тъй като им се отказва издаване на съответните скици. Поради липсата на документи, потвърждаващи статута на парк Бедечка, съответно ги печелят. Те създават дружество Бахчи Бедечка и със свои средства финансират всички следващи проектни процедури по обособяване на квартал. През 2012 година на същата тази територия влиза в сила общ устройствен план с подробни устройствени планове, които предвиждат там жилищно застрояване. Такова е юридическото състояние към днешна дата на района, предмет на местният референдум. И който твърди нещо друго, е трябвало да се обърне за съдействие към съда, където е мястото да се потърси справедливост, а не да се използват методите на площадната демокрация и политическото инженерство. Именно по тази причина е конструиран и въпроса за референдума, се казва още в документа. От гражданския клуб считат, че шумът около Бедечка е преекспониран и прераснал в казус, който да се решава чрез референдум. При това в момент, когато градът ни Стара Загора спечели за първи път националната класация за най-добър град за живеене. С тази тема за местен референдум някой се опитва да подмени дневния ред на старозагорските граждани, като си играе на политика, спекулирайки с високочувствителният екологичен рефлекс на старозагорци. Твърдят от Липа и питат. Едва ли има някой лично незаинтересован от ситуацията, който да не желае в града ни да има повече паркове и зеленина. Но ако не се оставяме да ни води само емоцията и манипулациите, трябва да се зададем въпроса на каква цена. Всъщност този въпрос си го задаваме постоянно, когато правим нещо в собствената си къща, в собствения си двор. А защо сега го подминаваме с лека ръка? Та нали ние ще трябва да плащаме? Със сигурност нашите деца, а може и внуците ни. Дори по най-груби сметки необходимите средства за обезщетяване на собствениците и изграждането на парка ще надминат половин годишен бюджет на община Стара Загора, без да можем да оценим съдебните разходи за обжалване на процедурите. Плюс проблема с построените вече кооперации. За такова решение биха ни се очудили и най-богатите градове. А ние, ако вземе такова решение, трябва да определим от какво да се лишим. От средства за образование, здравеопазване, за техническа и зелена инфраструктура, включително за озеленяване на други квартали. Нека да мислим с грижата за добър стопанин. Това е отговорната позиция, се казва в декларацията на Граждански клуб Липа.